Това е гайданицата. Обяснявам грифа по тоново за гайда в сол строй. Всички дупки затворени. Най-долният тон излиза от тука и тона е сол. Следващия тон е кутрито на долната ръка и е ла. Си, до, ре, ми, фа диез. Двата пръста е сол. Фа диез с малката дупка марморка се казва е сол. Заден пръст, задна дупка, ла, тона ла. Отгоре надолу, ла, заден пръст. Двата пръста, сол. Затваряме марморката, фа диез, ми, ре, до, си, ла, всички дупки затворени, тона сол. Това е тонът ре. Това е ми. Това е фа диез. А след ре, ми с марморка е тона фа. С комбинация става тона фа. Така е фа диез. Така е фа. Значи има два вида. Ре, ми, фа. Чисто фа, фа бекар се казва. Това е ре, ми, фа диез. Това е.